Продължаваме с реденето на купчето. Ето първия ред. Показвам как представлява втория ред. Отгоре цялото, първия ред и втория ред. И така. Гледайте по-внимателно сега, защото има формули, които трябва да се изпълняват по един и същ начин. Така. Извинете. Отдолу е зелено. Трябва ни ето такива, само от ъгли, в които няма зелено. Няма зелено. Ето това не ни трябва. Примерно това. Свързваме това с съответния цвят. Оранжев. И както виждате, това трябва да дойде ето тук. Оранжевия тук и жълтия тук. Как става това? Гледайте внимателно. Ако това трябва да дойде в тази страна, това го пускаме към тази страна. Сваляме това. След това пак го връщаме, вдигаме, обръщаме купчето. Ето, просто това сега трябва да дойде тук. И както знаете, така. Надолу. Нагоре. Ето. Оранжево и жълто. Търсим друг без зелен. Това има. Това има. И ето, това няма. Свързваме с жълтото. И пак трябва в тази страна. Повтаряте пак. Така. Да дойде тук. Надолу. Надолу. Така. Нагоре. Това нагоре. И просто трябва това да дойде тук. Вече както знаете. Това е много лесно. И така. Остана ни това тук и тук. Търсим друго без зелено. Ето, директно се вижда това. Свързваме го с червеното. И пак трябва да дойде тук. Да нам се случи случай за това, че... Добре, пак го бутаме така. Надолу. Това... Така. Нагоре. Това така. Надолу. И това така. И нагоре. Ето ни и втория. Ето. Тук остава само едно. И това с синьото. Пак в тази страна. Нищо, аз после ще направя, ще покажа как става и в тази страна. Оранжево. Дърпаме надолу. Така. Нагоре. Обръщаме куба. Така. Надолу. Така и така. И ето ни втория ред. Сега ще направя ето това да излезе от тук, за да ви покажа как да направите от тази страна. Ще направя пауза, за да свърши по-бързо клипът. Ето. Това и това се слага. Аз съм сгрешил. Трябва в другата страна. Добре, ще направя в другата. Извинете ме. Ето сега това трябва да дойде тук. Просто правим обратното. Не към тази страна, а към другата. Така. Пак надолу. Така. Нагоре. Куба този път така. Така. И ето. Готово. Може да ви се случи и ето такъв случай. Ще направя пауза.
Ето така може да ви се случи това, просто нали, трябва да се обърне, но няма да казвам формулата за обръщане, малко е трудничка. Правите следното. Правите формулата за слагане от тук на тук. Само ето така. И тогава, нали, това ще влезе тук, а това ще излезе. И после ще го поставим както трябва. Надолу. Така, нагоре, така. И ето. Сега къде е отишло? Ето. И сега го поставяме правилно. И това бяха случаите, които могат да се случат във втория ред. Сега минете към следващата стъпка, за да видите как да направите цялото това. Благодаря за гледането. Ще се видим към следващата стъпка, извинете. Довиждане.